Здравейте на всички! Добре дошли в днешното ми видео. Ще покажа днес как ще сменя този маникюр. Той е повече от един месец, може би месец и половина. И продуктите издържаха перфектно. Тук използвах продуктите, които ще покажа и в днешното видео Gelibi на Cosmetic Zone. Така че нека първо да започваме с свалянето на старият гел лак. Започвам да си го свалям с накрайник за левичари, който е с червена маркировка. Избрах червена маркировка, тъй като всичко ми се държеше много добре и имах по принцип тънък слой от гела. И затова не искам да махам изцяло всичко, защото беше окей и се държеше супер. Затова с червената маркировка просто ми е по-лесно да контролирам накрайника и да не сваля повече, отколкото ми трябва. Винаги се старая да си полирам нокътчето по такъв начин с накрайника, за да е вече по-гладко, отколкото не. Тук ще използвам Stalex ролка 150 грит и метална основа. Това са едни от основните ми инструменти, с които работя. Наистина изключително лесно, бързо, хигиенично и по принцип ефтино, защото можете да си регулирате сами дължината на абразива. Този абразив ми е по-старичък, так му го свършвам скоро, защото новичките абразиви са бели на цвят. Реших да си скъся ногтите с пилата, защото ми изглеждаше по-лесно и просто по-бързо. Обичам да пиля така бързо. Ще си оформя ногтите във формата нещо между овал и бадем, защото не обичам много овална форма, в смисъл буквално овална. Харесва ми малко да е по-тясна, но пък толкова ги скъсих, че просто не мога да направя истински бадем. На дължината, която имам преди да ги изпиля, можех, но на тази все пак не е така, за да не препиля точките на растежа, затова ще бъде такава форма. След това оформям ногтите отгоре, ги заглаждам малко и ги полирам по такъв начин, за да са по-гладки, за да мога после директно да си слагам базата, нали, за да не пиля с буфер пила. И идва реда за избутване. Ще използвам любимият ми избутвач портокалова пръчица на Stalex Expert 93. Той е много удобен. Знаете, аз обичам да използвам портокалови пръчици и сега много се радвам на този избутвач, защото наистина много приятно се работи с него. Започвам да изпутвам кожичката по такъв начин и леко повдигам, така отварям пространството или както го наричат джоб, за да може после накрайника да минава много по-лесно. По такъв начин отлепвам кутикулата на всичките нокътчета и внимавам да не набутам птеригиума навътре, а да си го оставя на нокътчето, за да го махна с накрайник пламъче. И минавам така по такъв начин в кръг, за да се уверя, че всичко вече е повдигнато. Използвам накрайник пламъче. Първо започвам от едната страна, винаги си придържам и си опъвам кожата, както на себе си, така и на клиента, за да може да виждаме какво пилим всъщност. И изглаждам кутикулата и ето виждате ли как примахвам птеригиума, просто лекичко докосвам него и той вече си тръгва. Първо го правя в едната посока и след това в другата посока. И както виждате, не отнема много време, няма нужда да пилите дълго и да почиствате, за да не припилите кожата и да не нараните кожата и нокътя също. Така че няма нужда да работите дълго време. Просто буквално виждате прашинка, виждате нещо стърчащо, минавате и махате с четката и по принцип най-вероятно вече сте готови и достатъчно. И тук винаги си почиствам с четката за прах, защото трябва да виждаме къде работим и какво пилим, за да не работим по ногтя. След това ще изрежа кожичките с ножичка. Моята е за левичари и реших да ви покажа каква е разликата между ножичка за левичари и за десничари. Тази е за дясната ръка, Smart. И виждате ли, че просто неговото острие е направено по друг начин. На лявата ръка стои отгоре от тази страна, за дясната ръка от другата страна. Надявам се, че сте видяли разликата, че не мога точно да ви опиша как е, но пък така на клипчето мисля, че се вижда каква е разликата на ножичките. И след това започвам да отрязвам
използвам тази ножичка за левичари, Експерт 11.1 и тя е с класическа извивка и вижте колко лесно се справям с изрязването. Не съм забързвала видеото, за да видите колко бързо и лесно става без това. И реших да ви покажа на още едно нокъче, където кутикулата е съвсем тъничка, но тъй като ножичките са тънки, се справят перфектно, без да наранявам и идеално да отрежа кутикулата. И ето как изглеждат и реших да ги полирам малко, защото виждам, че нещо кожата ми е суха и с полиращ накрайник това може да се поуправи малко. Също така, по принцип няма значение какъв накрайник за полиране използвате, всеки от накрайниците ще полира, ако и вие искате такъв накрайник. Махам всичкия прах с салфетчици, това е важно преди да поставим продуктите. Между другото, всичките продукти ще намерите в маникюрна работилница. И след това идва реда за продуктите на Cosmetic Zone. Някои от продуктите на Cosmetic Zone са хипоалергени и са обозначени в сайта ни. И днес ще използвам комбинирано, тъй като аз нямам алергия. Например, този гел е хипоалергенен, гел в бутилка е хипоалергенен. Multi-Bond сега го слагам върху ногтите или праймер. Той не е хипоалергенен и за съжаление хипоалергенен Multi-Bond или праймер не съществува, така че ако имате алергия, няма нужда да го използвате. Използвайте само спирт. И реших да ви покажа тази база. Ще използвам тази хипоалергенна, тя е течна и слагам я като подложка преди гела. Както казах, аз ще комбинирам продуктите, защото аз нямам алергия, но пък се чувствам по-добре, когато използвам по-хипоалергичните продукти, защото поне малко си пестя да ни направи някаква алергия. И след това използвам гел в бутилка. Този ми е един от любимите, Silky White, млечен цвят. Толкова много маникюри съм правила с него, направо много. И започвам да правя изравняване. Изключително лесно се работи с него и знам от много наши клиенти, които са ги поръчали, също много им харесват и много се радвам за вашите отзиви. И също така забравих да спомена, че имам много клиенти, които са имали алергия към някои от продуктите, към гелакови продукти и са пробвали марката Cosmetic Zone и на тях не им се прояви алергия от тях. Така че изключително много се радвам, че ви харесват продуктите и че отново можахте да се върнете към гелак. И ето го изравненото нокъче, вижте колко хубаво и в тънък слой, много пигментиран. Вижте колко са красиви тези ногти. И така бих ги оставила. Или френски черен бих си направила, което всъщност май съм правила преди. Ще използвам този топ с брокатени частички. Както казах, този топ не е хипоалергенен. В сайта всъщност ще видите кои продукти са хипоалергени, защото те са обозначени или са надписани, в смисъл и са надписани и има значка, че са хипоалергени, едно зелено кръгче. Така че, ако имате желание и интерес да разгледате продуктите, можете да ги разгледате в сайта ни manicureworkshop.com. Но, разбира се, те могат да се ползвате от хората без алергии, както мен. И ето вижте крайният резултат. Много обичам да работя с тези гелове в бутилка.